Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега казвам добър ден на Жорж Ганчев. Добре дошъл. Добре заварил, благодаря за покана. Радвам се да те видя, така както винаги свеж, усмихнат. Благодаря. Кандидат за президент на Република България. Четвърти път, както Жак Ширак, на четвъртия път спечели. Така ли е? Абсолютно. Да кажем и няколко думи за вице-президента Кольо Паранов. Прекрасен мъж, прекрасен патриот, прекрасен българин, един от най-добрите финансови коментатори и анализатори в Европа. Господин Ганчев, какво стана? Много станаха кандидатите. Това не ме касае. Аз им прощавам, след като егото напира в някои и в други напира да вземат. И екзотични кандидати имаме. Ето един-двама от тях, една жена и един мъж, минаха през мене, участват, за да взели двойно по-голяма субсидия от джоба на данъкоплатеца. Това не е ли абсолютна порнография? И една от дамите е бившата адвокатка на мултигрупата. Какво да говорим тук? Тая наглост в политиката вече се превръща в, как се казва, една кататония. Нали, света целият не върви на добре. А алчността на големите държави спрямо малките е скандална. Вижте само какво става в Америка. Бърни Сандърс губи. Вашият коментар за снощния дебат? Дебата беше очакван точно такъв какъвто е. И двамата си казаха какво имат един срещу друг и не казаха какво планират за Америка. Наистина. На следващ дебат може. Наистина. Да. И ще вика, губи си времето. Сега, Доналд Трамп поне мозъка му не е промит в Вашингтон. Защото Вашингтон, ако си бил там, е много богат. Не съм бил, да. Там парите са водеща. Не властта, парите са водещия ешалон. И оттам вече той не е промит. Той е фалирал 4 пъти и пак се е върнал. Нали, и е строил, и е създавал работни места. Да. На него имам по-голямо доверие, отколкото на Хилари, по много причини. Нарушаване на законите, Хилари е шампионка. И само се извинява и вика, моля, сгреших. Няма сгреших тук в политическата игра, няма сори. Да знаеш. Който сгреши си отива. Ерго, ти го каза. Има и нещо друго. Ето, с нощи излезе нов кандидат. Какво мислиш за кандидатурата на Пламен Орешарски? Нямам коментар. Пламен, говорихме на цар освободител и на Раковска на ъгъла преди месец. Много уязвен беше от отношението на хората и на политиците към него, след като е напуснал поста министър-председател и прочие. Оказах му съчувствие, но да се явява на президентски избори е просто смехотворно, тъй като той се явява с една единствена цел да размие вота. Жалко, Пламене, говориме за тебе, казвам, жалко, че не си осъзнал, че само тези, които могат да предадат щафетата и да бъдат полезни на отечеството си в този исторически момент, хора на моята възраст да си турят главата отново на дръвника, след като са плюти, грабени, ама какво ли не са мачкани 26 години и винаги финансиращи сами кампанията си. Трябва да се вдъхновяват такива хора. 4 души да участват. 5 души да участват сериозно на президентски избори, хора с биография, хора с образование, хора познати по цял свят, хора, които не са омерзени от вземане и нищо не даване. Това е страхотно важно. Христос, като е влизал в вечния град Иерусалим, първото му изречение е вън търговците от храма. Второто му изречение Христос казва: 2 ризи, имаш повече, дай ги на ближния. Третото изречение, началото без словото. Тия 3 неща трябва да мотивират хора с биография тук да бъдат полезни на отечеството, да подадат щафета на младото поколение с достоинство, да му кажат: хей, вярвам във вас, давам ви рамо, напред, да живее България. С тая демографска криза България е заплашена както никога в историята си. Добре, ето го заглавието. Заселват Странджа с бежанци, местните готови за протест. Кольо Паранов ще го прата от Молдова горе до Болград в Украйна.
ще го пратя из Русията, ще го пратя навсякъде по света, където има стотици хиляди българи вече. 2 милиона на най-малко, казвам, 2 милиона най-малко, а те са 2 милиона и половина. Младите хора са 1,5 милиона. С дипломи. От първо отделение до края на университета 100 000 долара са малко. Умножи ги по милиони, 500 хиляди и виж какво даваме ние на Запада. Виж каква е нашата контрибуция в култура, в образование, раждат деца, създават семейства, но не в България. И виж креенето на българския агент, заплашен от ООН 2040-2045, повече турци, цигани и чужди хора от цял свят дошли в тая райска територия, не в милата ни родина България. За какво говориме тук? Некой хцепнал ли се? Некой дошъл ли е да каже, вау, каква криза изживяваме ние? Да събере най-кадърното, най-достойното, най-ученото, най-големите експерти, най-доказаните изобретатели, най-добрите говорители от името на България по света, по външната ни политика, убедителни света да не ни презира. Дошъл и Чугичи от Анаси Спас и иска да става президент. За какво говориме тук? Това е порнография. И да се страхувам от тях ли? Да страхувам от въпросния тук, където беше като плакат поставен днеска, дето беше министър на външните работи и не може да бъде слуга, а се казва Калфин. Нали? Дет ми казва, няма с какво да ви плата, идете е така, на Ангария работете из цял свет, амбасадор специални помощи, президента Първанов ви предлага тази възможност. Умрях от смях. Аз само станах и си тръгнах. Извинявай, предлагаше ми Австралия. Някаква консулство в Австралия. Викам, само престъпниците беха пращани на каторга от Великобритания в Австралия, бе, момчето. Това е Ивайло Калфин. Същия. Какво говориме? В партията на Сашо Апашо. Идва нищожество, некой ми бръмчи в ухото, моля да се подкрепи ни с това гласуване. Викам, кой си ти? Аз съм еди кой си. Айди си седни на местото, прати ми Сашо да ми... Идва Сашо, моли се 5 минути, аз му казвам не и с 20 минути отново идва се едно, не съм му казал нищо. Сашо кой? Същия Апашо. Да. За какво говориме? С какви хора говориме тук? Очаквани зрително, понеже спомена външно-политически неща. Какво мислиш за тази сага около Ирина Бокова? Как трябва да реагира нашата държава? Аз мисля, че аз се гордея си Ирина Бокова. Аз казвам, една българка като нея, тя не е виновна какъв е бил баща й. Тя е жена с чест, достоинство, с езици, нейният мъж е банкер, прекрасно се развива в Лондон, Международна банка, тя е само за уважение, прекрасна амбасадорка беше, прекрасна министърка на външните работи за много малък период. Жалко, прецакаха. Да. И не може да се смесват две кандидатури по такъв варварски начин, защото било угодно на леличката от Германия. Нали? Просто да. Това е абсурдно. Добър ден. Добър ден. Дайте ми го моя съсед за Ганчев. Един директен въпрос искам да му задам само. Да. Иван Павлов, председател на пенсионерите район Витоши съм. Да. Господин Гачев, колко пари вие дадохте за новата църква във Владая? Това е моя въпрос. И вторият ми въпрос е, в събота честваме Владайското войнишко въстание и ви канам лично да присъствате на паметника пред Владайското читалище в центъра на Владая. Това са моите два въпроса. Благодаря много. Отговорът е, че аз имам ротонда в къщата си във Владая, с която се гордея. Имам параклис в градския ми дом и офисите ми на Екзарх Йосиф 7 между халите и пазара на 20 метра от Висшия съдебен съвет. Ако намерите човек, който притежава такова нещо в нашето малко отечество, моля ви се, като православен християнин и като човек, който наистина само дава, не взима нищо 26 години в България, дайте ми името му и телефонния му номер. Какво той човек каза, че сте помогнали за църквата във Владая? Аз не съм помагал специално за църквата в Владая. Аз съм направил един символ за Владая в собствения си дом, ротонда, с която има, керамиката на 300 годишна България, 300, цялата керамика, която има кръст 2 метра
и нещо вътре, релефен, която има тайната вечера и какви ли не други фрески. Добре, Жорж, на фона И 12-те апостола, 12 врати, които се отварят из ротонда. Нали? Такова нещо в частен дом няма в Америка. Ето, доверявам ви го. Това просто да ги знаете тия неща. Хора, които дават, трябва хора да се намерят и да кажат благодаря, да кажат признаваме ви, вместо да ме тормозят 26 години с лъжи, клевети, да ме ограбват от А до Я до безкрай, да ме поръчват 2 пъти в военна болница, 2 пъти на смъртно легло, като ми откраднаха партията Български бизнес блок. Добре, след толкова преживяни неща, Пак съм тук. кое те кара да се кандидатираш отново? Защото имам да връщам. Аз съм заложник на любовта към народа си. Нямаш ли тази любов, ти не съществуваш. Какво имаш да връщаш? Първо, артелчиците стадион Народна армия, 1951 година. Момчета от село са ме хранили с закладката там, разкладката за спортистите. Аз съм бил 12 годишен или 13 годишен. Аз съм 39-ти набор. Как да ги забравя тия лица? Как те са мой символ за доброта? Те са хора, които след тях са имали и други, които са ми помагали. Това е моят народ. Моят народ е любов. Това, че някой го плюе постоянно, това, че някой не му вярва, това, че някой сега го зорлем го опростачава, това, че от чужбина му промиват мозъка с чалгата, с някакъв тапанар от Учин дол, на който го направиха милиардер, за да срути уважението ни към собствения си народ и 12 годишни бъдещи майки по стадионите да пеят с него тези мръсни текстове. Да продължавам ли да обяснявам? Това не е случайно. Хора от чужбина също искат погрома на нашия народ. Ние трябва да го защитим сега. Не утре, не други ден. Сега. Добре, сега е битката за България. Какво им пречим, че ще искат погрома? Моля, тая територия е рая. Това са Дунава, Черно море, най-невероятните планини, най-невероятните целини, най-невероятните зимни, летни курорти. И курортите. Хора от 6000 години намираме артефакти от тракийците, които ние сме техни наследници. Тая територия се борят много държавици и големи държави. Това е първо стратегически център. Той е поставен така между изтока и запада, и Балканите. Аз обичам балканските народи, аз се гордея с тях. Значи още 1992 година съм ходил и в Белград, 1993 съм бил в Турция, в Гърция и т.н. да правим балкански парламент. Моята идея. Български бизнес блок. България е бок и бизнес блок. Навсякъде се говореше за бизнес блока в тия страни. Да, но сега не. И се явиха 150 цигани на един фалшив циганин Цветелин Кънчев в НДК, когато си правя конгреса в Варна, и отиват господин Иван Костов и компания, пускат им под масата някакви средства и прочие. Един лява резба съдия, август месец, когато съда не работи, казват, това е бизнес блок и ни закриват с тия 150 цигани от улицата. За какво говорим ние тук? За какви закони? За какви порядки? За какво уважение? Ние живеем в един вертеп. А този вертеп трябва да спре, тъй като бъдещите генерации ще ни презират. И ние, ако ни ги отгледаме с култура, с уважение към флага, химна, езика, с 64% чуждици, как смее един народ днеска да позволи 64% чуждици в милата ни родна реч, за която са умряли най-великите герои, които в моето съзнание може да побере? Сега, да чуем още един въпрос. Не те прекъснах, защото наистина нещата, които казваш, са много важни. Добър ден! Добър ден, господин Колев. Обидена съм, защото позволихте на някаква там герберка, обогатила се, да плюе всичките ви, които ви обожават ваши слушатели, да направи на нищо, защото сме будни и защото се борим като Жорж
за справедливостта в тая държава, аз да питам, не е ли неудобно на този народ вече да го е яхнал един, който лъскаше обувките, всички знаят, че е лъскал обувките на тато, после му е станал бодигард, после за една вечер го направиха генерал, после е обсебил цялата държава, после ходите са клани на Ердоган, па отива при Меркел, па отива при французите да пуска турците, да минават тук без визи. Не е ли неудобно на този народ повече да го яхат такива? Господин Ганчев, не е ли правилно, ние се познаваме с вас и Шушев, Пловдив съм била много пъти при вас, не е ли неудобно да се взимат такива хора, които нямат нищо общо с нашия народ и нашата култура, малко ли са нашите гита? Не е ли по-добре да се вземат българите от покрайнините, от всичките българи, от Солунско, от всякъде българите и да си запълним държавичката хубавката с истински български? Защо ще дават на те къщи и пари, когато може да ги дадат на млади българи? Благодаря ви много, госпожо. Бъдете живи и здрави. Жорж, бъдете благословени. Благодаря. Ние не можем да ги вземем, те трябва сами да дойдат да пожелаят. Отговор е: суверена народа избира. Ако му промиеш мозъка, ако заграбиш всяка молекула власт, до последната молекула, генералисимо Сталин не е имал такава власт, каквато в момента има. В малката България. От тук, може би е бил полезен въпросният, за който тя говори. Може би е затвърдил някакъв баланс на сигурност за държавата за известен период. Дали ще е месец, половин година, 2 години и т.н. Но такава власт, с такава жажда за власт, с такова единомислие вътрешно, той в себе си, човека се ревнува сам. И от тук вече следва логиката. Полезен ли е за България, да или не? Ако е полезен, пак да го изберат. Ако не е полезен, народа да се осъзнае и да каже. В тия избори те са мажоритарни. Един държавен глава, един главнокомандващ може да си го привика същия този с ранг на генералисимус в неговите собствени очи и да му каже: ало, Алан Кулу, това и това. Що е свършил, докладвай. И това, и това, и това. Защо? Как допусна това и това и това? Как се правят по заповеди по телефона в парламента? Това е парламентарна република. Парламентът ти избира тебе, байо, казваше Левски. За какво говорим ние тук? Това ни тласка към независимост на властите. Да. Изпълнителна, законодателна и съдебна. Има ли такава? Той не може да функционира в този триъгълник. Заграбената еднолична власт е нарушаване на Конституцията, българската Библия. Всичко, което в нея не е забранено, не е забранено в тази Конституция, за мен е позволено. Виждам те, че имаш още сила и кораж за този пост. Ти преживя много и на предишни президентски избори и там имаше доста... Носа на бой. Краден до шушка, удрен, колкото си искаш. Фъргат ти одяло, ти не знаеш кой те удря. Беше напреднал много в кампанията тогава. Беше събрал много гласове, наистина. 18% 92 януари, само с една седмица, подадах ръка на Берона, оплюха го миличкия, не беше виновен. Желю Митев Желев и Тренчев. И от тук вече помогнах на доктор Дедклиев с всичко, което можах. Прецакаха го за президент. Да. 96-та 24%, прецакаха ме червено-синята мълга под масата. Идва Колю Камов в Резово с жена си и казва: цакахме те с 724 000 мъртви души или емигрирали или умряли. Списъците. За какво говорим ние тук? Ние говорим за една анархия. И нашия народ трябва да вдене. Да, този път, българино, ти имаш отговорност към себе си. Жорж има всичко по слънцето. С не пия, не пуша, не хода по моделки. Второ, аз съм човек, който спи в едно легло, кара 4 колела, нали, и казва: щастлив съм. Само че човек, който се заключи в себе си и не дава на обществото нищо, обществото няма какво да върне. Следователно, такова общество умира. То потъва като тесла в кладенец. Затова всички заедно можем. Българи, турци, евреи, арменци, роми, които
работят, които пращат децата си в училище, които спазват закона, те са наши братя, български граждани. Всички заедно можем. Но закона е най-големата свобода. От президента до ваксаджията един закон. Никакви девиации. Затова имам една от 10 точки в моята програма за 2017, където казва, ще запушиме всички вратички, така че олигархията, политическите лакомници за пари и постове, да им затвориме каналчетата и да ги питаме, време ли е да си ходите или народа да ви изхвърли? Добре, излъчваме рекламен блок и продължаваме. Добре. Продължаваме с Жорж Ганчев, кандидат за президент. Господин Ганчев, преди малко цитирах тези цифри, но и пред вас ще ги кажа. Точно 6 милиона 869 хиляди 809 българи ще могат да изберат новата президентска двойка на предстоящия на 6 ноември вод. Как ще ги мотивират? Лъжа и бутафория. Кое е лъжа? Има прекалено много умряли и прекалено много емигрирали. Тая цифра е нереална. Близо 7 милиона, да. Подписвам се под това, за което говоря. Добре, какво означава това? Това означава, че някои господа, другари от 90-та година до днес са валидни Мики Маус факири, които печелят избори един след друг, след трет. Ако единия загуби, другия му е бил партньор, той дошъл му е ред да печели, след това е следващия. Извинявайте. Добре, как ще структурирате кампанията си с Кольо Паранов? Ето, гледам в очите нашия народ и му казвам, българино, от този път трябва да ти дойде акъла. Трябва да знаеш, че тия избори са фатални. Единственият човек, който може да привика Бойко Методиев Борисов в президентството и да му търси сметка за всеки ход, който застрашава България, или българина не заслужава подобно поведение, или избрал е грешните министри, или прави закона по телефона и казва на парламента какъв закон да пусне. Единственият човек, който може да го надговори и да му каже, аз съм избран от цял народ, зато и млък, слушай и се подчинявай на Конституцията. Това е нашата Библия. И до тук. Това е отговор. А какво мислиш, патриотите също се надяват така на сериозен... Патриотарите не ме занимават с тях, моля да се не са от моята лига, не искам да ги коментирам. Просто нямам интерес да ги чуя даже. Единият е заповядал, той е Валерий Симеонов ли, къв е там. Да. Познавам го от първите му стъпки в бизнеса от Бургас. Заповядал е на Велизар Енчев да не ме пуска на предаванията на неговата телевизия. Когато Велизар водеше, да. За да не съм намалявал това, което той градил като партия, да, която влезе в парламента. Не е ли смешно и тъпо и нелепо? Единственият патриот в България на мое ниво, който си дава всичко, което е спечелил в целия си съзнателен живот, 26 години тук на пангара, ти да не го пуснеш в името на нашия народ и добруването на младите поколения да предадем щафетата общо, заедно, защото само заедно можем. Добър ден, момент. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Искам да поздравя господин Ганчев за самоотдадеността към това, което прави и да го поздравя за това, че иска да помогне на България. Обаче виждаме, че много хора, като се започне от Волен Сидеров, мине се през господин Ганчев и все хора, които можеха да направят нещо, до такава степен ги оплюха, до такава степен им попречиха да покажат на това, че обичат България и че обичат българите, че просто народа е в такова заблуждение, народа не може просто да се осъзнае. Аз ще дам само един пример. Бедните в България гласуват за ГЕРБ, партията на едрия капитал, партията, която направи роби българите. Бедните гласуват за ГЕРБ. Представете си до каква степен е объркан този народ. Така че, господин Ганчев, имате много работа да свършите, ако трябва да стигнете, примерно, до балотаж. Много трябва да работите, защото хората са толкова заблудени, че просто ето сега само ще ви дам един пример. Преди малко се обади една жена, която искаше да защити господин Борисов
при положение, че България е в демографска катастрофа, галопираща демографска катастрофа е в момента България. Всички цени на всички стоки се увеличават, а увеличиха пенсиите само с 2-3 лева. Представете си тази жена, значи аз я представям, че тя си е от администрацията на господин Борисов, а всички от администрацията са някъде около 400 хиляди. Представете си, той има подготвени 400 хиляди, които ще гласуват за него и те са си много доволни от това положение, в което се намират. Така че толкова много работи има, просто искам да ви поздравя, да ви благодаря за това, че вярвате в българите и още един път да ви пожелая успех. И аз благодаря много. Благодаря ви. Отговор е еднозначен. Аз нося на бой и аз имам кауза. Една жена във Фейсбука вика: ама много сте стар за президент. И аз си отговорих: докато склопа очи, аз си отида с отворени очи, ако нашия ген изчезне в моя живот. Нашия ген няма да изчезне, ако ние не се събудиме всичките заедно днеска, а заедно можем. И изборих българи, турци, евреи, ерменци, роми. Ние сме. И има сирийци, които са адаптирани, които имат магазинчета тук на пазара, бившия Георги Кирков. Трудно им е вече. Нали? Трудно им е вече. Има хора, които са се адаптирали от Русия, от Украйна. Те са наши братя. Ние да тръгваме срещу Русия, външен министър, дето е работил там за щатите, Демократическата партия и т.н. Изведнъж външен министър на Република България плюе Русия. Един Плевенлиев, комсомолец Учком, с баща му шеф на БКП там, района. Благоевград. Да, Благоевград, Неми, Сандански, Гоце Делчев. Да. Един Ненчев, земеделец, да говори: вау, срещу Русия. Какво им пречи Русия? Ние трябва да бъдем добре с всички. Ние трябва да бъдем добре с Съединените щати като един хегемон, за да не получаваме удари от неизвестни посоки, тъй като сме членове на НАТО. Да. Ние трябва да бъдем добре с Европейски съюз до там, доколкото те решават в наша полза като член на тази организация. Аз съм евроскептик от 95-та година, от 37-то Народно събрание, но признавам, че Евросъюза ни даде рамо в неко отношение, за което ние сме благодарни. Сега ще ви прочета какво е казал посланникът на САЩ, да подкрепя това, което вие казвате. С неговите думи: не сте пред избор Америка или Русия. Добри отношения с всички, но показвайте, че сте в Европейския съюз. Ерик Рубин. Ето, Ерик Рубин ми го казва, тъй че Жорж Ганчев ви отговаря на въпроса: трябва ли да мразим? Ето, казвам ви едно мое стихотворение, което съм писал в България. Повечето от моите стихове са или в Англия, или в Америка на английски. Но това е: омразата плътно стеена в сърцата, вещае погрома на брата от брата. Изпяна в уста и развян показалец, народа юнак се превръща в старец. Байраци се воят. Байраци се веят за разпра готови. Света не познавате и силни отрови. Смалява се хляба, разплакват се майки, бащите се плюят, устройват си хайки, съседи се грабят, закона не чува, Балканите мрачни на ада рубуват и гледа отгоре. Наш Бог Саваот, любимия небо, български народ и гледа и го пита с умиление, защо ли се превръща в население. Знаете ли каква е крачката от народ в население? Това е края. Сега имате шанс. Изберете това, което ви тласка сърцето, ума, интелигентността и съзнанието ви като българи. Добър ден! Ало, добър ден! Ало? Да, говорете. Искам да поздравя вас и вашия гост. Следя ви много често и ми харесват вашите теми. Жорж Ганчев го познавам от 93-та година, когато беше създал бизнес блока. Следя неговото развитие, следя неговите изяви и ми харесва страшно много. Като българин, като патриот, но за съжаление на нашите управници не им харесва това. Не им харесва да има такъв човек като него. Да е патриот, да е българин, да млее за българите. Също има и много будни млади хора, които са също не по-малко патриоти от него,
но те не им дават право на изява. Те просто ги смачкат, ако не могат тук, ги гонят навън. Така че нашия народ е известен със своята пословичност, търпимост, преклонение и на народа ни точно такъв като Бойко Борисов просто ни трябва да не мачка, да не унижава и ние да му се възхищаваме и да му се радваме. И всеки ден по-бедни и с по-застаряващо население, докато изчезнем нацяло. Благодаря ви, госпожа. Благодаря и аз. Благодаря ви, госпожа. Вие пътувате из цялата държава с Кольо Парамов. Да, и жена му, Вяра, с малка хондичка зад мене, аз си карам моя джип. Тая жена, българо-мохамеданка от Златоград, не мръдна патриотка българска. Не мръдна в най-топлото време, в най-изнорителните дълги. Карал съм по 700 км на ден на моите години. Защото аз се възхищавам и от жена му на Колю, и от Колю. Казвам ви... Какво ви питат хората? Какво искат? Пълно е България с хора, които наистина знаят и можат. Могат. Готови са да направят нещо. Не може да ги поведе никой, защото изплашиха ги. Вече се лепили за стената. Едвам свърс от месеца. Баба, дядо, баща и майка. Тефтерите са толкова дебели, звересиите. В кръчмите, да. Кръчмите, на село, в малкия град. Изплашени са от местните феодали, които се отчитат на белите екички. Белите екички се отчитат на олигарсите в задкулисието, които използват пионките на властта, за да забогатяват един завет, казвам, тяхен завет е 1000 души да управляват 7 милиона и 350 хиляди души. Вау! И след това, казвам, 1000 души след това е обслужващ персонал, пак гушат и след това още 1000 души, това са 3000 души долу слугите. И от тук нататък вече този начин на живот в България трябва да бъде разбит и приключен. Трябва да се почне отново с младите, с талантливите, с завършилите в чужбина. Родителите са дали последния си залък те да успеят. Те да имат тия дипломи. Трябва да има тъждествена заплата спрямо завоювана диплома. Качеството. И това качество да даде продукт в България и износ от България навънка, и на IT технологии модерни. Ние имаме учители, селски даскали, пратили хора, печелищи олимпиади по физика, по математика, по химия, по IT технологии. Даже в Кейп Кенеди има космически проекти. Как да не се гордееш? Как да не ги обичаш тия млади хора? Ние тези млади хора или ги прогонваме, или ги проваляме. И не говорим за тях. Ето аз говоря за тях. Добър ден. Ало? Ало? Да? Да. Може ли да попитам специално господин Жорж Ганчев, спомня ли си за генерал Стоян Андреев? Абсолютно. След като се спомняте, вие защо го изхвърляте от вашата листа, когато беше спечели изборите в Сливен? Първо, генерал Стоян Андреев. Благодаря, да. Генерал Стоян Андреев е достоен българин, от никакви списъци не съм го изхвърлял. И второ, още му се покланям. Аз се покланям на всеки българин, заслужил офицер, за честта на пагона съм готов да кажа най-съкровенните си думи и да отделя най-съкровенните си чувства. Аз съм се борил тази армия, тази наша полиция, например, закона за 20-те заплати, тогава беха 25, след това смъкнаха на 20. Са минали през бизнес блока в парламента. Пожарникарите. Генерал Войнов. Питайте го генерал Войнов. Кой отиде при президента и пред очите му пита Иван Костов и Праматарски. Вие ли ще махате пагоните на пожарникарите? Ти знаеш ли какво значи да влезеш в огъня, бе, байо? И ги спрях. Тъй, че не дейте да обвинявате човек като Жорж в защитата му към всичките тези хора. В 10 точки сега на президентската кампания има заплатите на тези хора. Трябва да се дигнат, защото те в момента бедстват. Вижте хората ни, само граничарите. Вижте ги в какво спът, какво едат, как живеят. Вижте армията неподготвена за граничарска дейност, как е пратена от
Нищото. И те там трябва да тренират себе си и какви пари са отделени за тях. И сега тия 160 милиона дошли за само 108, доколкото чувам, трябваше да дойдат днеска, с днешна дата. Съмнявам се, че са дошли. Съмнявам се, че ще отидат точно по това разпределение, за което са дадени. И прочие, и прочие. Преди малко ти така рецитира едно твое стихотворение, но имаше една много приятна песен. Благодаря ти, че я донеси в нашото студио. Искам заедно с средата на 90-те години я писаме. Заедно с теб и зрителите да я чуем и след това да коментираме. Нашата мила България. В нашата мила България смени на властта връхлитат всеки 4 години. Долу в низините само блат, лъжи, руини. Чичо на село вече не познава ни комбайн, ни дойна крава. А Леля само му сумтиче и живота отминава. И тъй загрижени на двора и в полето нежно си говорят. Няма с какво освен с бедността и с мъките да спорят. Не навестява ги ни челят нито Бог, ни горди депутати. Но пък ковът ги с далавери шайка бивши селски барикати. С ужас хората се питат за съдбата на Европа. Колко ще ни струва НАТО и дали дъската ни не хлопа. Дали съседите ни любят и дали изобщо ще ни има. Ще издържи ли на теглото той, което ни наричаме родина? Ще ни се раждат ли деца и с какво ще можем да ги храним? И в съдбовен ден с кой и с кого България ще браним? Докато търсиме вината за провала само в други, ще ни използват чужденците в недостойното бюро услуги. Пълна със апаши стана нашата света родина. Грабят я отвътре, грабят я отвън, докато има. А в парламента все повтарят, че виновните били са други и че народът ни не можел да живее без техните услуги. И че парите се топяли в устите на анонимни богаташи. Да, те не били партийци, а били незнайни кардараши. И братовчеди седесари без сепари са вечно чисти народе. Потриват тлъстички ръце, дебели вице-премиер. Министри, министри! Пази се, народе! Това е положение. Много години минаха от тази песен, но тя си е актуална. Текстът е невероятно силен. Благодаря ти. Аз се написах с едно вътрешно въжделение, когато се видиме след години това да го няма и да има нов живот, да има нови хоризонти. Да, ама не България както да има Петко присъствие с уважение от Европа и света като такава. Защото ние не може да не признаеме, че бай точно 33 години все пак търгуваше с Западна Германия, с Япония, с Великобритания, с Франция и т.н. и т.н. Ние не можем да отречем всичко построено от нашите генерации, от нашия народ. Това е светотатство. И следователно, ние не трябва да бъдем толкова разделени, защото в Испания на Франциско Франко, фашистския водач, и републиканците от
бийки с фалангата, построиха паметник на майка Испания и погребаха костите на двете страни, за да имат това обединение на испанския народ. А ние още се мразиме, плюеме, отричаме. Нали? На какво прилича това? Гръмнахме мавзолея. Нали? За какво говорим ние тук? Некъв некадърник 3 дена не може да взреви нещо, което трябваше да бъде галерия, артистична или нещо друго свързано с изкуство. Или култура, или история. Добре, добър ден. Ало. Добър ден. Аз съм изключил говора. Господин Колев, може ли с господин Ганчев да... Говорите вече с него, да? Той ви чува. Здравейте. Изчакам, защото там, нали, знаете, разговор е малко по-назад така. Господин Ганчев, здравейте. Благодаря. Обожавам ви. Благодаря ви. Обичам ви. За вас ще гласувам. Благодаря много. От София се обаждам. Бог да ви дава здраве, дълголетие и вяра в Отечеството. Благодаря на нашият зрител. Сега стигаме до онзи въпрос. С какво ще мотивирате българските избиратели на тези избори? Каква е ваша програма, точки? Имаме 10 точки. Да. Нека да кажем няколко думи за тези неща. Аз вече за първата говорих разделението на властите. Да. Втората, на всяка цена. Българското небе и air policing във въздуха трябва да бъде пазен от български пилоти, български самолети, тъй като небето е толкова важно, както и защитата на териториалните граници на Република България. Да. Когато пуснеш чужди държави, големи бехемоти, като американците с F-15, да кажем, строени, внимавай, произведени 1967 година. Видях Аню Ангелов, бивши министър на отбраната, сега в Пловдив, в главната улица. Викам: Аню, каква е тази сделка, където готвеше с Португалия за F-16 трета употреба, тъй като аз в Москва постигнах с МАПО Москва, Париж, Лондон натовското въоръжение МиГ-29, 2 ескадрили, 24 самолета за 480 милиона девалвирали американски долари. И им казах: няма да видите на генерал Ситнов в Рос въоръжение и доларите с... дали ще са конфитюри или плодове, зеленчуци или козметика от завод Ален Мак в Пловдив. Така ще ги изплатиме. И вие, народа ни се сви, и Иван Костов отрече от трибуна на Народното събрание тази изделка и каза: ние имаме нови партньори, искам си F-16. Каза му: F-16 струва 91 милиона долара единия. Да. И той казва: не, правят асемблии в Турция на F-16, те ще ни подарят някои нашите нови партньори. Подариха ли? Ние, нашето небе прави държавата и народа ни мърцина. Ти да нямаш това чувство за национална сигурност. Американците са луди по национална сигурност. Всеко момче от 5 годишен е трениран да се бори в Америка за националната сигурност, за Америка number one. Ние нямаме и казарма вече. За какво говорим? Една от точките, нашите младежи, 18 до 20 няколко години, поне 4 месеца да имат военно обучение. Не редовна армия. Просто да имат военно обучение. Жените в Израел и жените в Швейцария самостоятелно отиват 4 уикенда в 2 месеца, за да може да се учат как да как се казва, да борават с автомата, да бъдат в помощ на съседи, на родителите си, на квартала си и т.н. Имаме ли? Ние разбихме трудната повидност, организирана от Александър Стамболийски. 21 година. Генерал Пешлевски е мой приятел. Вика: ние на Лимпопо Ривър построихме най-великия мост в Африка. Давахме занаятка на яд на ромчетата, на турчетата, на българчета, които искаха да се учат, да работят и занаят и прочие, и прочие. Ние ги предадахме всички тези хора. Ние разформировахме и разпарчитосахме всичко, което съзидаваше. На какво прилича това? И никой не говори за него.
Всеки се свил в себе си за оцеляване. Оцеляването е погром. И се снишаваме, както казваше. Това е положението. Добър ден. Добър ден. Благодаря, господин Колев. Поздравявам и вашия гост. Благодаря. Жорж, право в око. Защо забрави съвета на нашия баща на нацията, Ханко брат? Защо забрави, Жорж? Сам нищо не можеш да направиш. Ти си велик сам, но сам. Жорж, потърси останалите патриоти. Виж ги, има ги в България. И те са готови като теб да бранат България, но истински. Потърси ги, Жорж, иначе сам нищо няма да направиш. Колкото и да се хвалиш, превъзходни биографии, велики постижения, какво ли ни направи, но България така няма да я спасиш. Само както е казал нашия баща Кобрат, Жорж, благодаря ти, жив и здрав. Чуйме още веднъж. Помисли за съвета на Ханко брат. Благодаря и аз. Аз мисля, че в началото на нашия разговор казах, че съединението е моята цел. Обединението на нашия народ за всички граждани от всички малцинства и деноминации. Да, това е. Сега казвам, че моята християнска религия, не казвам, че е най-важната, но тя си е моя и наша. Казвам, че нашата християнска религия ни помогна 860 година да имаме наша екзархия. Всички наши революционери са се осланили на участието на тази религия. Никой не съм казал лоша дума за мюсулманските наши братя и наши съграждани. На Рамадана съм освободил поне на 200 души да ги поздравя с празника, тъй като Бог е един и всички различни религии, включително зен-будизъм или бахайство или каквото и да било, всичко върви като оригинални пътеки към един Бог. Ние трябва да уважаваме религията на нашите малцинства, но под българския флаг, българския химн, българския закон, българската конституция и най-вече българския език официален, християнската религия официална и спокойно да си упражняват техните религии в мир и любов, но да ходят на училище, да не носят бурките, да не се продават на чужди държави от изтока, които ги купуват като калинки. Както ги купува Сорос, както ги купува Америка за България, фондацията купува 5 за лев. Всеки го знае това. Какво се крият? Да не говориме... Аз съм срещал Сорос 4 пъти. Първия път открих, води го кой? Той, който избрахме учредяването на СДС 7 декември 1989 година в Института по социология. Румен Воденичаров. В Софийския университет той влиза с Сорос в аулата. И аз викам, ало, Алан Кулу, какво те свърза с той? Аз го представлявам в момента в България. След това го представляваше сина на един доста голем комунист, който в момента е един от политолозите, социолозите там с китарата. Не, там някакво Нинджа ли, някакво село живее. Миндя. Нали. След това, на летището следващия път, други се беха прилепили към Сорос. На големия сбор в Нью-Йорк Сити, което дойде Сорос, дойде и Кобурга, цялото му семейство и т.н. Аз и посланника Сол Полански останахме долу. Ние не се качихме горе на масата. Защото на масата стояха хора, които продаваха отечеството си. Искам да ти доверя това. А Сол Полански наистина направи един голем жест към България. Аз му казах, в твоя дом на 20 метра от Шипка 13, където беха офисите ми, само завоя, покани и червени и сини, покани господата дипломати и Милчо Левиев на пианото и моята поезия на английски. Така ние направихме първото стъпка на опит за сдобряване, някак си да се признаят. Да, ама нищо не стана. Второто събиране беше с един пианист, сина му сега режисьор, Тошко Кобаков, вундеркинда сега в Канада, и Мила Георгиева цигуларката. Това е второто събиране. Но 13 000 жертви дадаха в Букурещ. Ние не дадахме една. И аз отказах да седна на кръглата маса.
Иван Костов за кого седна на кръглата маса? За профсъюзите на бившата власт на Тодор Живков. Иван Юранов Костов на кръглата маса представляваше тези хора. Направил масова и касова Мики Маус приватизация, с което народа е строил на полето и на струга, с пот и кръв. И Пейо Яворо казваше и лучец, еш, водица, пи, папо, глеш, ди, воле, ди, краста, ди. Още един зрител, защото и времето ни напредна. Добър ден. Ало, добър ден. Слушаме ви. Слушай сега. Добър ден на тебе, господин Колев, и на господин Ганчев. Благодаря. Мислям, че с ваша телевизия да кажем следното. А нека всички кандидат-президенти и вице-президенти, като идват по разните студия телевизии, по тих книги, където четат, било по телевизиите, било по това, после по них да управлява. Господин Ганчев това не се отнася, той няма книга пред него. Благодаря ви. Много ви благодаря. Да, благодаря и аз. Във връзка с това, което казваш, че целият ти живот е отдаден на каузата. Абсолютно. Обаче Теодоси Спасов, една новина, която току-що излезе от информационните агенции. Момче. Да, искам да ти кажа какво е казал. Всеки, който държи на таланта си, даден от Бога, работи до последния си дъх, радва своите почитатели и дава максимално от таланта си на хората в България и извън България. Абсолютно. Той беше на този прием в Америка. Да. Ако отвориш Жорж Ганчев, една дума, латински, .info, информация. Да. Там ще видиш Теодоси и на Анахит Тачева, мъжа Васко Тачев, на този прием 93-та година в Нью-Йорк Сити на Августин Пейчинов в хотела Box Tree. Да, нямаме време, имаме само минута и половина. Не, вкъщи като се прибереш. Да, разбира се. Теодоси завърши народните невероятни инструменти в Котел. Да. След това завърши в Пловдив академия. Да. Нещо друго. На къде тръгват вашите пътища сега? Моите пътища ще обиколиме още един път България и правиме структури от нищото и убеждаваме българите да отиват и да защитат като доброволци нашата двойка Жорж Ганчев, Кольо Парамов на вице-президентски. Ти си човек, който има реална преценка за нещата. Хората вече смятат ли, че трябва да има една промяна в България? Крайно време е. Аз мисля, че започват вече да се убеждават в това. На един генерал, да кажем, на БСП избора, бих му казал, уважавам офицерство. Уважавам пилота във вас. Уважавам факта, че сте завършили военна академия в Щатите. Но ви казвам, вие сте трениран да свалите противника, кокпита над главата ви, там. Да тръгвате в политиката без да сте подготвен, без да сте учили дебати. Аз съм учил дебати в Великобритания. Първата и втората ми жена, бащите беха едни от най-видните хора в Великобритания. След това в Америка. Да знаете, че не може без подготовка някой човек да влиза на такава длъжност. Водач на всички българи. Шеф на войската. Да. Вау! Това е невероятна отговорност. Едно изречение на българите, които гледат. Хора, аз съм вашия човек. Елате и бъдете доброволци за двойката Жорж Ганчев, Кольо Парамов в секциите в цяла България, за да не ви излъжат отново, като на Костинброд, Цецо Мецо и компания. Благодаря. Жорж Ганчев, гост на предаването Делници. Сега е време за реклама.